Намираме се в Гранд Хотел Поморие, където тече поредното обучение на Natura Bise Барселона. При нас е доцент Вълкова, един от обучителите. За първи път обученията на Natura Bise са с присъствието на лекар, доктор, дерматолог. Ще ви помоля с няколко думи да представите въобще лечението на кожата като необходимост. Тъй като по традиция всяка лекция по дерматология започва с изречението, че кожата е най-големия орган на човешкото тяло, ще го подчертая и аз сега. И освен това, кожата е подложена на непрекъснатото вредно въздействие на факторите на околната среда, следствие на което тя е първият орган, по който личат следите от преждевременно стареене. Независимо от това, самия факт, че съществува наука дерматология, означава, че кожата е засегната от много важни заболявания. Много често те са отражение на сериозни системни заболявания. И всичко това поражда необходимостта от един много сериозен, научно обоснован подход при лечението на кожните заболявания, които съответно да се съчетаят и с едни адекватни грижи за кожата в домашни условия. Моята кожа е моята тайна. Това е на Natura Bise мотото. Защо избрахте да работите с Natura Bise и да сте обучител на днешния семинар? Избрах да работя с Natura Bise, защото ми хареса изключително успешното съчетание на науката и успешното внедряване на науката в едни продукти, които са предназначени особено за поддържане на красотата на кожата от една страна, а от друга страна в голяма част от техните продукти са включени и компоненти, които успешно повлияват и спомагат за лечението на някои кожни заболявания. Хората са малко скептични към много скъпите кремове, защото си мислят, че са просто химия и нищо важно. Какво бихте отговорили? Бих отговорила, че зад скъпите кремове стоят много дългогодишни усилия, много експериментална, много лабораторна работа, много научен потенциал, които оправдават в много голяма степен цената на тези продукти. Вие ще представите днес и ще говорите за инхибит серията на Natura Bise, за ботокс, филър, ефектите. Малко повече за това. Аз като лекар, който се занимава много усилено с естетична дерматология, работя, разбира се, и с ботулинов токсин, и с дермални филари и избрах да представя инхибит, тъй като тя е една серия, която много подпомага нашата работа. Тя може да бъде използвана в съчетание с тези процедури, като удължава и засилва техният ефект. Може да бъде използвана самостоятелно при пациенти, които имат противопоказания или не желаят. Има и такива, които не желаят да прилагат тези процедури. И в този смисъл тя подпомага много нашата работа. А освен това в нея са включени и много съставки с изразен анти-ейдж ефект, което означава, че пациентите могат и сами да я използват и прилагат. Вярвате ли, че с правилна козметика можем да помогнем на кожата да е по-дълго млада? Категорично да. Правилната козметика е един от ключовете към тайната на този успех, да поддържаме кожата си млада, свежа и красива дълго време.